части, подредете се, нарочно останахме за да изгледате, цялото видео. Подредете се тук пред мен в една линия, още малко по-назад. Участници, вече сте на финала. Както знаете, тази вечер всичко ще свърши. Стартирахме с обща сметка от 250 000. След малко ще разпределим и последните 33 000 лева. И така, Каменов, Георги, Сашо, Костя, Евгений, представям ви колоните. Днешната битка играете в ред, определен от самите вас. Щом дам старт, трябва сами да се покатерите до върха на стартовата колона. Тя започва ето там. Задачата ви е да балансирате от колона на колона до края на трасето. Ако успеете, трябва да скочите и да се заловите за онзи трапец там на края, който се намира на около метър и половина разстояние от последната колона. Битката се счита за успешна, когато играчът е скочил от последната колона и сме сигурни, че е успял да се задържи за трапеца. За да се справите с днешната задача, разполагате точно с 3 минути. Тези 3 минути, ако сте достатъчно добри, се надявам, че ще ви бъдат достатъчни. Трябва да кажа, че допреди малко тук над Герман се изливаше страхотен дъжд, което вероятно е направило самите колони мокри, но имахте късмет, току-що спря и като че ли ще има достатъчно време и минути поне малко да си сушат колоните. Последната битка, в която се печелят пари, е оценена на 33 000 лева. По 6600 лева на човек. Нещо много важно. Ако някой падне, но все още се държи с ръце за колоната, има право, и това не е невъзможно, защото сме виждали вече да се прави, има право да се покатери върху нея и да продължи играта. Но имайте предвид, че ако залитнете и се задържите за осигурителното въже над вас, тогава ще бъдете глобявани с 500 лева при всяко хващане за въжето и те автоматично ще отидат сметката на картицата. Битката се счита за провалена, ако някой падне и увисне на осигурителните въжета. Също се случва и ако надвиши указаното време. Парите тогава отиват сметката на картицата. Напомням, че след малко повече от 2 часа един от вас ще си тръгне от шоуто с парите на цялата група. Това са наистина много пари. Играйте смело и докажете на зрителите, че наистина заслужавате точно вие да сте този, който трябва да си тръгне от тук като победител. Това е всичко. Това е предпоследната битка на тази арена, която видя ужасно много през последните 3 месеца. Сега е време. Бяхме предвидили жребий, но вие сами се разпределихте. Време е Георги да започне реда, който вие заедно избрахте. Беше Георги. Георги сам пожела да бъде първи и след това вие се разпределихте по ред. Георги, Александър Сано, Евгений Иванов, Емил Каменов и Костя. Георги, моля те, отиди на стартовата колона. Останалите може да го подкрепяте. Айде, Жоре. Айде, Нинджа. Искам само колегите от Адреналин да ми дадат знак, когато е готово всичко за старта. И аз ще дам знак на колегите да засичат времето. Всички цъзо. Осигурителните въжета са опънати. Височината е голяма. Нямам представа колко, на една 10 метра със сигурност. Около 11 метра са високи колоните, някои са малко над 11, други малко под 11 метра. Трудно е наистина, но не е невъзможно. Голямо е разстоянието между колоните. Предполагам, че и напрежението е голямо. Това са 33 000 лева, а един от вас много скоро ще бъде победител във втория сезон на картицата, която напълно заслужи името си разтърсване. И така Георги, който много пъти показа колко ловък и силен е, колко бързо се катери, колко добре пази равновесие, ще може още веднъж да покажа, че заслужава победата в картицата разтърсване. Пак повтарям, той пожела сам да бъде първи на колоните и сега ще има тази възможност. Колеги, готови ли сме? Искам да ми дадете знак. Готови сме! И така, Георги ще бъде първи в предпоследната битка на арената във втория сезон на картицата разтърсване. Георги, 3, 2, 1... Тръгвай! Напомням, че всеки един от вас играе за 6600 лева. Георги се движи доста бързо. Има стъпала, които му помагат естествено, за да се качва нагоре по първата колона. Георги избра сам да премине пръв по пътя, което предполагам е огромна смело, защото е много по-добре първо да видиш как се справят останалите. По време на тестовете установихме, че най-трудно е първоначалното изкачване на първата града.
както и приключването на пътя на края. Тук е много важен момент на равновесие при изкатерването. Да видим как се справи Георги с този много тънък момент. Георги, минаха 50 секунди, трябва да се изправиш, за да продължиш. Няма да можеш седнал. Тук няма ли мога да се офърлям? Ако имаш право, както искаш, ще седнеш в горите. Просто трябва да минеш. Ти реши. Струва ми се, всъщност ти трябва да вземеш само решението, аз не трябва да те съветвам. Георги се опитва да се изправи. Ето, това е най-трудният момент, за който ви говоря. Вярвай в себе си, давай! Когато се градата, виждате, горе има и вятър, вероятно. Ако искате, дайте му съвети, ако искате, не му давайте, това е ваше решение. Георги се бави още. Минута и половина изтече. Георги, имаш само минута и половина. Браво, Жоро. Георги взима странно решение, но ми се струва. Не знам дали това ще му помогне. Опитва се по катери. Там вече няма помощ и стъпки. Това беше първото грешно решение на Георги. Георги успява с огромни усилия да се покатери на третата колона. Защо обърка тактиката? Две минути и 10 секунди изтекоха. Георги продължава да прави опит. Единството, което може да го спаси, е да успее да се изправи. Дали ще успее да го направи? Като че ли е близо. Пробвай, ако трябва се фани за въжето, бе. Ако трябва се фани за въжето. Колко драматичен опит на Георги да премине между третата и четвъртата колона. Беше близо да го направи, но се върна. Каскай се, Георги, можеш. Тая каска много гадно е. Георги като че ли няма сили. 2:40 минаха. Георги отново успява. Прави всичко от себе си. Бори се мъжки. Но той фатално сбърка тактиката на първата колона. Пробай да се изправиш, така не, че нямаш време. Пробай да се изправиш. Дават му съвет да се изправи, опитва се хване за въжето, но ще бъде купен. Нищо бе, 500 км. Времето изтече, Георги! Времето изтече, това е! Твой опит не успешен! 6600 лева отидаха в сметката на картицата. Странно решение на Георги. Лоша тактика избра той. Очевидно беше, че трябва да се изправи на първата колона. Това е. Моля, свалете Георги на земята. Георги, просто трябва да се пусеш и пътя надолу е твой. Малко не... Георги пожела сам да бъде първи, но според мен не беше логически мотивирана тази смелост. Но това е мое мнение. Жребия очевидно щеше да даде равни шансове на всички, но щеше по някакъв начин да е в щета на първия, а Георги сам пожела да бъде пръв. Сега Александър само ще се подготви веднага за втори опит. Аз през това време ще дойда при него и при Георги. Георги, моля микрофона да бъде близо до Георги. Тази каска много гадна. Георги, какво сбърка? Еми, не можах се кача там да се изправя, защото са колати, пък и каската много ми тежеше, иначе аз се фърлям от града на града. Това е така иначе. Не съм уморил, ама... Сега веднага ще се опита Александър Сано, ела на позиция. Подготвя се Александър Сано, който моментално ще направи своя опит. Може аз? Не. Да. Ма много са клати, човек. Добре. Направя. Ей, па, майка. Много гадно. В смисъл, Ева Евгения ти е направо. Високите просто не имам идея как ще изправя. А тя са клати? Да бе, вижда се. Вижда се, че са клати, но от тук се вижда, че са клати. Колеги, мога ли да ви попитам, от тук чувате ли през техните микрофони участъци? Пало с левия крак. Е, няма значение, той ще бъде. Десният ми е по-среден. Не. Десният ти, като ти беше отгоре, левия ти беше много нависоко. Трябваше да е по-ниско, разбираш ли? Трябваше да се качиш, Георги, горе, Георги. И да ги почна да ги скачам. Трябваше да почнеш да ги скачаш. Аз ти казах. А парзали ли? Не, не е преминавал. Не е преминавал по този начин. Еми, аз ще я преминал. Вие каската отвратилна, ето. Само искам да ви кажа, че най-бързият тестер е преминал за минута и 9 секунди, а най-бавният около 5 минути. Затова избрахме време 3 минути. Чай си една вода, те дай бам. Но може би Георгито някъде ви заблуждава, че е по-бавно времето. Георги, къде отиваш? Да си една вода. Може би ви заблуждава, че е по-бавно времето, просто той избра много погрешна тактика. Това е истината. Александър Сано е готов и е на позиция. Саши, готов ли си? Готови ли сме, колеги? Дайте ми знак, готови ли сме? Готови сме!
три, две, едно, тръгвай! Давай, Саше! Давай, Саше! Не бързай толкова нагоре, спокойно! Бързай да не се измори! Бързай, да! Ама... Малко странно е, че му дават съвети да не бърза, защото времето наистина е доста кратко, а играта е много трудна. Да. Александър Сано е втория участник, който се бори за 6600 лева. Много по-бързо от Георги се справя. Минали са само 25 секунди. Трябва да кажем, че да напомним, че за разпределение са останали последните 33 000 лева. Битката, която ще проведем накрая, тук на арената, няма да бъде за пари. Това са последните 33 000 лева, които разпределяме. И 6600 от тях вече отиваха сметката на картицата заради грешната тактика на Георги. Александър Сано е на път да се... Браво, Саше! На път е да се изправи, да видим, това е най-трудният момент. Супер! Браво, Сашо! Имаш 2 минути, Сашо. Браво, бе. Александър Сано вече е на втората колона. Душ. Минута и 15 секунди изтекаха. Мисля, че всички е ясно. Това най-гърната надолу като ръпи. Добре. Си подхлъзна, трябва да се изправи отново, Сашо. Но дали това е толкова лесно? Не. И той тръгна по тази грешна система. Браво, Сашо! Минута и 35 те делят от успеха! Пред последна града! Внимавай, това е ниско! Последна града и сега трябва да се хванеш за трапеца, Сашо! Може би е мокър трапеца! Следваш на който валя, имаш време! Средоточи се! Невероятна битка за сега за Александър Сано! Цяла минута имаш на разположение! Браво, бе! Праща се! И 6600 лева за света! Уникален! Уникален! Аплодисменти за Александър Сано! Който показва как се печели тук, на тази арена! Страхотно изпълнение! Минута 55 секунди! Къде ти беше най-трудно? Човече, аз се радвам се, но аз съм създал. Най-трудно беше там, където се наложи да се облегне, защото загубих баланс. Не трябва да губиш самообладание. И ако паднете напред, не се опитвайте да се избутвате назад. По-добре това, което аз направих. Сядаш и се изправяш пак. Мислиш, че не можеш да се изправиш отново назад? Сигурно може, но това за баланс е много трудно. Това ми се струва изключително трудно, което ти направи. Ти се изправи на ръцете си и стъпи. Още веднъж искам да чуем в студиото вашите силни аплодисменти с Александър. А ние се прехвърляме при Иван за коментари. Много